служи под павето. Ай, под павето едва ли? Аз голямото не мога фана, ти малко искаш. Това трябва да е чисто. Аз това, защото тя се дига да еба майка. Лови бе, какво? Дай малко попърка, малко е черно и ако не го знае, че го на павето, ще го прескочи. Идеален сигнал. Не, под това не го лови. Само на метал. Да, като минеш да го дискриминираш и си до там. Да. Как се изключва, бе? Точно черно го дава. От слушалките. Смисъл и антената? Двете странични. Само антената, двете странични. Не, има предвид, антената автоматично се изключва. Двете... Не да го изключвам. Питам просто като изключиш това автоматично Да. батерията... Това си е чист цветен сигнал. И си го купаем, а да не е под павето. Знаеш какво сигнал дава? Не. Венци, не съм в града. Ало, не съм в града. Надалечко съм на 60 км. До вечера се прибирам. Приказал съм за тази работа, за твоето момче. Вчера бях в Илия. Няма проблем, ще го направим. Трябва да цвет. Дайте на лопата, бе. Ще тук тръгна на парите. И това даде цвет? Пари колко ще пари? Това е нещо голямо. Да, върху повече. Няма значение, голяма система. На този апарат, знаеш как? Малко да се показва, ако е железо и малко да се показва това, веднага го лови. И до павето ли не мога да вадиш? Само майка. Значи в павето отгоре нищо не лови, обаче до павето. Чакай. Бат ти повече. Такова си го щето пусна. Но това е много доброто, че малко колко се показва малко е лови. Бат ти пусна няма не мога. Трябва да се направи ясно интересивор, мога кура. Те монете ги събираме. Събира и слаги от джел. Някой си е задрил ключовете с ключодържателя. Браво! Ето паната на Така че ми дават цвета си. Това е панака. Едно време ги имаше на дънките. Това от дънка панака, това антично е. Айде, за музея в Ябланица. Трябва да направим една снимка с тия виринията там Реклама трябва да направим. Това да нарече нещо е безценно. То е най-скъпото. Това ключодържателя, той му отива.